Искате ястие, което е лесно, вкусно и впечатляващо. С ориза за сърми и пилав панино това е напълно възможно. Започваме с висококачествения ориз панино. Изплъкнете го добре, за да постигнете пухкава и съвършенна текстура. Всяко зърно е подбрано с грижа, за да направи вашето ястие незабравимо. В тиган запържваме лук и морков с масло и олио. Тези основни съставки добавят не само цвят, но и невероятен вкус. Добавяме куркума и канела. Ароматите оживяват, създавайки уникална комбинация, която ще впечатли всеки. Оризът панино поема подправките и става златист и ароматен. След това добавяме сладките стафиди, които придават деликатен вкус, и заливаме с топъл бульон. Гаранция за перфектно сварен и пухкав пилав. За финал запичаме хрупкави бадеми в масло. Те добавят текстура и изисканост. Малък детайл, който прави голяма разлика. Сервирайте вашия пилав топъл, пухкав и невероятно вкусен. Добавете малко пресен магдано за свежест и завършек. Всяка хапка доказва: с панино всяко ястие е любимо.